Миналата седмица приключиха част от текущите ремонти в Бояджик по уличната мрежа. Предстои възлагане на още една по-малка улица в Бояджик, която също, вероятно, през тази седмица ще бъде завършена. И главните като обеми и строителни дейности, които предстои да се извършват и в следващите повече от 2 месеца, това е по четвъртокласния общински път генерал Инзо ЖП Прилез Тенево. Там към настоящия момент най-напред вървят ремонтни дейности по пътя, който е част от уличната мрежа на генерал Инзо, след което ще продължат в посока Тенево. На сериозно напреднал етап са изграждането на двете спортни площадки в Кокорево и в Безмер, които ги финансираме по наш проект през Миктунджа. По-напред това отношение върви Кокоревската площадка. Напредват и строително-ремонтни дейности по двете читалища, Търнава и Челник. Там срока, разбира се, е по-дълъг, но фирмите нямат интерес да го удължават и за сега всичко върви ритмично и по график.